Здравейте! Здравейте от мен, Жасмина. Днес е прекрасен ден. А какъв е за вас? Искам да ви накарам да се замислите за нещо. Много често ние не виждаме прекрасния ден около нас. Защо? Защото сме се вкопчили в миналото. Тема за деня е какво ще пуснем днес. Защото сме се вкопчили. Ние не можем да променим миналото. Много често хората се вкопчват в миналото. Ние не можем да върнем миналото назад, но можем да променим енергията, с която реагираме и с която се изпълним за нашето минало. Как когато я пуснем, вземем позитивните уроци от нея и другото го оставим да се стои там в миналото. И да изживеем сегашното и да сътворим бъдещето. Какво още? В какво още сме се вкопчали? В тези връзки, които не искаме да пуснем, в тази жажда за контрол, че нещата не са така, както искаме. А защо трябва да са точно така, както искаме винаги? Когато не са, това е защото има причина за всичко това. Нещата се случват с причина, макар и не винаги да я разбираме. Когато направим това, което зависи от нас, оставете другото. Вселената си знае работата. Също така, оставете вашата тъга, вашите притеснения, вашите болки в ръцете на Бог, защото когато сте направили и сте действали и сте дали всичко необходимо от себе си, за какво има ли смисъл да се измъчваме? Имаш два избора. Единият от тях е да се притесняваш, да се вкопчваш, да си разваляш енергията и съзнателно или несъзнателно и на другите, и нещата да са така. Или да направиш промяната, която можеш, да пуснеш нещата и нещата пак да са така. Направи това, върху което имаш контрол, а това, което нямаш контрол, то се контролира от други сили, които ние не винаги разбираме. И още нещо. Колко красиви неща знаем. Колко неща знаем, че може да са ни в полза, а прилагаме ли ги? Истината, че мостът между реалността и мечтата много често е действие. Много хора не действат. Нищо не правят. Искат, а не правят нищо. Много често хората постигат своите цели. И то не е заради тяхната интелигентност. Не, а защото са действали. Има много по-умни и интелигентни хора, но какво от това? Те се седят там, където са. Те не правят никаква промяна, нито в своя живот, нито в живота на другите. Ей, какво от това, че са интелигентни? Какво от това, че имат тази прекрасна информация? Какво от това, че знаят на кого са нужни? Те са нужни, но дават ли от себе си това, което могат? Когато споделяме, тогава и ще получаваме. Искам да се замислите на тези неща днес. Пуснете нещата, не се вкопчвайте в тях. И давайте това, което имате. И не пак и в друго видео бях споменала, не е с тази цел, защото ще получавате, но давайте, защото можете. И не си пазете нещата във вас. Споделяйте ги, защото не знаете на кого вашата информация или това, което вие може да правите, ще помогне и ще вдъхнови някого и ще му промени живота. Още нещо, ние не можем да променяме хората. Разберете го това нещо. Никой никого не може да промени, ако той сам не иска да се промени. Това е заблуда, че някой може да промени някого, но вие можете да помогнете, можете да мотивирате. Аз много често не искам само да мотивирам. Въпреки че целта на НЛП е да се мотивират. Аз искам да вдъхновявам хората. Искам да ги вдъхновя, да успея да запаля тази искрица и да им помогна те да си помогнат. Защото никой никого не може да промени, ако той самия не иска. Надявам се да съм ви вдъхновила с нещо днес и да направите крачка към нещо, което наистина ще ви служи. Вкопчвайки си в ненужните неща и места,
които не ни служат, просто няма смисъл в тях. Пуснете ги, направете това, което можете, а другото е в Божиите ръце. Весел ден и до скоро!